такива форма, браво, по-моему да имам право камеру. Изгледа. Да. Сега ще чека да нека направи да снимат силно. Ти седни там да ти покажем. Там си да ти покажем. Сега глава става, чуга изпът. Стари чувак изпът. Тако. И сега да поглави ту и виждаш да къде е нутра. Значи прекрием. Не сме желаят. Дигни главу. Дигни главу. Добре, много пистове само. Окей. Ето! Имам покоя. Е си добра, мальце? Да. Ето бебе пренкал, кофе цъкът пренкал. Ето бебе пренкал.